Слушай внимателно, защото през следващите няколко минути ще ти покажа структурата на рекламите, които разработвам за моите клиенти, които им носят стотици хиляди левове всеки ден през новите клиенти, които влизат точно през тази реклама. Много от нас сме пускали реклами, харчили сме изключително много пари, за да не получим и един клиент. А сега няма да изгараме никакви пари и квалифицирани клиенти ще идват при нас готови за работа. А до края на това видео можеш да копираш изцяло структурата и да имплементираш в твоя бизнес. И преди да започнем с Facebook рекламите, е много важно да знаем, че 80% от бизнесите се провалят с Facebook рекламите си. Тоест, това, че ти си минал през това и си направил тази грешка, аз също е напълно нормално и точно за това правя сегашния клип, за да може да поправим тези грешки и да не хабим пари на вятъра. И тези главни грешки, които ни позволяват да се провалим с Facebook рекламите, са случайен таргетинг, въобще не знаем кой таргетираме, каква е аудиторията или имаме лоша оферта. Повечето хора ползват някакви намаления, които по никакъв начин не дават доверието, не дават вярата на потенциалния клиент в нас и той няма как да избере нас, няма как да купи от нас и няма как да стане наш клиент. Един изключително малък, но важен детайл е липса на фоллоуап система. Напомнения, имейли и обаждания. Ти имаш потенциален клиент, човекът е заинтересован от твоята услуга и дори си буква разговор с теб 4 дни в бъдещето. Ти не му напомняш кога е неговия разговор, не му пращаш имейл, не му звъниш, дори не му пишеш и той ще забрави. 4 дни са изключително много, той ще забрави, а ти нямаш фоллоуап система и човека е изгубен. И дори да има лидс, те или са неквалифицирани, или ти просто ги изпускаш. Хората, които идват, така или иначе не са били заинтересовани да купят, или ако са били заинтересовани, ти нямаш фоллоуап система и те просто си тръгват. А дори да не започваме с Boosted Post в Instagram. Надявам се вие да не го правите. Никога не буствайте постове в Instagram с цел да привлечете клиенти. Това е загуба на време и хората, които идват от тук, идват само за да следват профила, да разберат за профила, за съдържанието там и тогава вече те могат да бъдат конвертирани в клиенти, но не и когато просто буснеш един пост. Така, като начало, веднага ще ти дам 3-стъпковата система за успешните Facebook реклами, които водят клиенти на моите клиенти, а и както и на мен, когато аз пускам реклами. Първото и много важно нещо, което трябва да имаш това е добра оферта. Нека започнем от там, това е основата. Трябва да имаш една добра оферта и трябва да запомниш, рекламата не продава, самата оферта продава. Ако тя е слаба, никоя реклама не може да те спаси. Така че винаги се фокусирай да имаш добра оферта. Примери за добри оферти в повечето индустрии са безплатна сесия, тренировка, консултация. Това ни позволява сами да намерим проблема или дори да намерим вече други съществуващи проблеми, които човекът дори и не знае, че има. И в този случай е много лесно да ги покажеш и тогава да покажеш ти как може би ти си решението. Lead Magnet. Lead Magnet е прекрасен начин да намираш хора, които са заинтересовани в това, което правиш. Работи при дизайнери, консултанти, маркетолози, интериорни дизайнери, изключително много индустрии. Lead Magnet е нещо, което правиш за човек абсолютно безплатно или на много ниска цена, за да може да е достъпна за много повече потенциални клиенти. Това може да е електронна книга, PDF, може да е дори безплатен разговор, трайл на твоята услуга или ако имаш софтуер. Това е много добър начин, първо да вземеш информация, да получим контакти, които ни позволяват да вкараме човек в различни имейл кампании, ретаргетинг, Facebook кампании и това е само сигнализация за болка или нужда за това, което предлагаме. И хората знаем, че ако те са взели Lead Magnet, т.е. те имат тази болка или нужда и са изключително затоплени. И вече процеса на затваряне на този потенциален клиент към клиент е много по-плавен и лесен. И последната добра идея за оферта е лимитирано време. Имаш бонус за лимитирано време, вместо слаби намаления. Тоест към текущата ти услуга да добавиш бонус, който е активен за определен период от време. Това работи много добре, добавя спешност и прави офертата много по-силна. И тук съм съставил една формула, която изключително лесно може да използваш за своя бизнес, каквато и услуга да предлагаш. Има и висока стойност, т.е. това, което предлагаш, трябва да е изключително стойностно, трябва да няма абсолютно никакъв риск от другата страна и да имаш нотка на спешност. Тоест високата стойност е както аз, моята оферта е да ти донеса възможно най-много клиенти чрез Facebook реклами, като
аз правя Facebook рекламите, ти не се занимаваш. Единственото нещо, което трябва да е да дойдеш при човека, да го говориш и да го затвориш. Тоест риска за рекламите и процеса зад рекламите, като фоллоуъпи, като хората дали са квалифицирани, е на моите рамене. Тоест ти не поемаш риска с рекламите, единственото нещо, което трябва да направиш е да се свържеш с човека, да проведеш разговора и да доставиш услугата, когато вече той е клиент. И трябва да има спешност. Тоест, ние в момента искаме клиентите. Няма какво да залъгваме хората, които са наши потенциални клиенти и да ги караме да мислят и да губят време. Не. Колкото повече време губят те, толкова повече се лишават от потенциалния приход, който могат да спечелят от допълнителните клиенти още днес. Така че добави висока стойност, нисък риск, спешност и точно това е равно на печелившата оферта. Втората част от тристъпковия процес е структурата на рекламата. По какъв начин е всичко зад кулисите, как е структурирано и като бизнес собственик съм сигурен, че не си толкова технически с Ads Manager, а и може и да си и това ще ти се струва доста елементарно, но тук съм го направил толкова ясно, за да можеш да не се объркаш, да не се чудиш по никакъв начин, веднага да влезеш в Ads Manager и да натиснеш нещата, които съм написал точно тук, за да няма къде да объркаш. Първо, структурата на кампания е винаги lead generation. Никога sales, никога трафик, никога awareness. Целта ни са клиенти. Lead generation е реклама, която е специализирана за attraction на клиенти. Тоест, няма нищо друго. Не искаме awareness, не искаме лайкове, фолуари, не искаме да ставаме известни. Единственото нещо, което искаме е приходи от клиенти. Рекламният креатив, тук може да са безкрайно много. Изключително много добри примери има за рекламни креативи, но нещата, които аз съм избрал е отзив от клиент, което винаги работи, когато някой споменава, че има добри резултати с твоята услуга и като цяло от твоя бизнес, винаги работи супер добре, а и хората по принцип засягат болки, които други твои потенциални клиенти имат и веднага ще си кажат, вау, той е разрешил проблема на този човек, аз имам същия проблем, искам да го разреши и за мен. Как ти говориш за офертата? Вземаш си телефона, вземаш на камера селфи и се снимаш как говориш за офертата, възможно най-натурално. Рекламите са изключително неинтересни, когато са снимани с професионална камера, изглеждат супер скриптирано и много лесен начин да се отличиш от другите е да си вземеш телефона, да снимаш 30 секунден клип, където казваш какво можеш да направиш за човека, как можеш да разрешиш проблема и най-накрая да му дадеш един ясен призив за действие, къде да отиде, какво да направи и как да стане твой клиент. Това е. И таргетинг. Тук е изключително важно. Има няколко добри таргетинга, които можеш да използваш, но много зависи колко реклами си пускал преди, ако е нов акаунт, ако е нова страницата, но един главен начин в днешно време е брод, напълно общ таргетинг, без никакви интереси, но това е хубаво да бъде направено, ако вече са пускани реклами, т.е. Facebook има някаква информация за хората, които са наши потенциални клиенти или дори вече съществуващи клиенти. Т.е. Facebook знае добре кой да таргетира, изкуственият интелект знае какви хора биха били заинтересовани в твоята услуга и им пуска рекламата точно на тях, но в случая, когато вече има тази информация. И разбира се, винаги е затоплени хора посетили твоя сайт, стари лидове, хора, които са се ангажирали с твое съдържание, харесвали са постове, влизали са в профила ти, тези хора вече те познават и е много лесно да ги конвертираш към клиенти и хора, които ще предприемат каквото и да е действие и да ти дадат пари. И бюджета изключително много зависи от индустрията. Ползвал съм и 5 евро на ден, ползвал съм и 60 евро на ден, между 10 и 50. Повечето бизнеси в сферата на услугите може би ще влязат точно там, между 10 и 50 евро на ден, като ако разбира се работи супер добре на 50, може да скалираш и по-нагоре, ако всичко е наред. И третата стъпка, изключително важна, е конвертиране към клиента. Как да превърнем този заинтересован човек от човек, който ни плаща? Стъпка 1. Свързване с лидовете до 30 минути. Това е максимума. Пускаш си нотификации на телефона, нотификации на компютъра. В момента, в който един човек стане заинтересован и Facebook го отбележи като лид, ти трябва да се свържеш възможно най-бързо с него. Нямаш си представа колко хора са казвали, не очаквах да се свържете толкова бързо с нас.
Когато имаш човек готов, ако това може и да си ти в ситуацията, човек веднага да може да звънне, да пише чрез SMS, имейл, най-добре обаждане или съобщение във Facebook Messenger, да може да се свържеш веднага с човека и да организираш кратък разговор, където да минете пак през болките, които той е отбелязал в въпросника в рекламите. Ако ти имаш такъв, със сигурност препоръчам въпросник, за да можеш да вземеш допълнителна информация и там набързо да минеш през човека и да го преквалифицираш. Тоест ти вече имаш един лид, не знаеш дали е много добър, но имаш едни 5 до максимум 10 минути да го квалифицираш, да си кажеш с този човек ще свърши много добра работа или може би не съм правилният човек, който може да му помогне и няма да си губим времето на разговор, който е може би в същия ден или в следващите няколко дни. Стъпка 2 е гласови съобщения или кратки клипове, които конвертират изключително добре. Когато имаш връзка с човек, да кажем ти вече си свързал с него до 30 минути и да кажем той е букнал разговор за утре. 1 час преди самия разговор или няколко часа преди един разговор може да му пуснеш един voice message, едно гласово съобщение, където да му кажеш как да се подготви за разговора или още по-добре един кратък клип по същия начин с телефона, за да може много набързо да обясниш какво трябва да знае преди разговора, как може да се подготви, какви са очакванията за разговора за двете страни, за да може всичко да протече супер и да няма някакви неочаквани неща, които ще са неловки за двете страни. И стъпка 3, напомняне преди срещи, имейл напомняния, SMS напомняния, това е задължително. Хората забравят, те си имат живот, имат си работа, така че една много добра система за напомняне, която ползвам аз и моите клиенти е 24 часа преди разговора те получават имейл, сутринта на самия ден, където е разговора, получават имейл и 1 час преди самия разговор получават имейл. Не е дразниш имейла, напротив, влизам напълно бързо с едно съобщение да покажа кога е, къде е и как ще протече самия разговор. И точно по този начин ще имаме едни успешни реклами. А ако това всичко ти се струва супер трудно и си казваш, вау, това не мога да го направя, много ми се иска човек да може да мине през целия този процес, знае какво става и да го приложи за моя бизнес, може да натиснеш долу линка в описанието и ще се радвам да минем през твоя бизнес и да видим как може да приложим точно тази структура и да донесем клиентите, за които твоя бизнес и ти чакате. Благодаря, че беше тук. Все пак това го правя за твоя успех. До скоро!